650-километрово приключение по билото на Стара планина. Предприе 32-годишният Боян Ченешев. По-любопитното е, че той изминава маршрута с портрет на Васил Левски на гърба си. Какво го кара да се впусне в това предизвикателство и защо избира Левски да е негов своеобразен спътник в тази мисия, ще ни разкаже сега самият той. Казвам добро утро на Боян Ченешев. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Господин Ченешев, как така решихте да се спуснете в такова предизвикателство? Откъде е идеята? 650-километрово предизвикателство, не е ли това много амбициозна цел? Ами да, като цяло не е лесно и е доста амбициозно. Бих казал, че това трасе, този преход Комемине е доста популярен сред хората, които обичат планината и обичат да правят такива преходи. Лично за себе си смея да кажа, че това ми беше първият преход в живота и като цяло не е подобен, нали, като продължителност. И за първи път в живота си хващам щеки. Така че за мен беше наистина едно изключително приключение и предизвикателство като цяло. Да, това, което споделяте вие, че не сте от хората, които често ходят в планината, пък предприемате такъв сериозен преход. Защо избрахте именно този маршрут? Ами защото този е един от най-популярните и този маршрут, който наистина би ми дал това, от което имам нужда. Аз имах нужда да избягам от ежедневието си, просто да направя нещо, което да ме накара да се почувствам отново по-жив, защото всички знаем в това забързано ежедневие, влизаш в една рутина, в която понякога е трудно да излезеш. И аз го приех като един вид спасение от това и не просто да избягам, а да бъде по-интересно. И е нещо, което за мен е непознато. Аз обичам да се подлагам на подобни изпитания. И смятам, че това беше точното нещо, което исках да направя. Това щях да ви попитам. Пандемията оказа ли по някакъв начин влияние на това ваше решение да опитате нещо ново и различно? Ами, може би да, понеже заради пандемията всеки си е у дома и много-много не ходи никъде. И забелязах, че много хора заради пандемията отиват и бягат в гората, защото това е явно тяхното спасение, както и мое. Но не бих казал, че точно това е причината, нали, пандемията. Просто причината да направя този преход беше лична моя вътрешна причина. Някаква ваша вътрешна мотивация. Защо обаче избрахте да носите на гърба си апостолът на свободата Васил Левски? Каква е причината? Ами, значи, както казах, аз исках да избягам от ежедневието си и един вид да преоткрия себе си. Понеже бях попаднал в тази рутина, в която наистина ходиш на работа вкъщи, вкъщи на работа и някак си изпаднах в едно такова положение, в което очакваш почивен ден и като дойде почивния ден не знаеш какво да правиш. И мисля, че това ще ми даде някакъв рестарт и по този начин исках да открия своята вътрешна свобода, един вид да преоткрия себе си отново. Понеже аз бях доста активен спортист, занимавам се и с музика и някак си изведнъж спрях да искам, спрях да желая и нищо не грабваше интереса ми. Някак си загубих моята вътрешна свобода и реших, че с този преход ще успея отново да преоткрия себе си и вътрешната свобода. А портретът на Левски реших да взема, защото вярвам, че той ще ми донесе успех и мотивация, която ще ме накара да не се откажа и да стигна до край, защото все пак Левски за мен е човек, който никога не е бил роб. Той е бил винаги свободен и смятам, че точно именно той ще ми помогне да открия своята вътрешна свобода. А чие дело е този портрет, който носите на гърба си? Вие ли сте го изработили или на някой художник? Значи портретът е на човека без име, No Name. Той е доста популярен в интернет пространството. Той го нарисува специално за този преход, за което съм младски благодарен. Портретът е уникален сам по себе си и всеки, който желае, може да притежава такъв в дома си.
Ние знаем, че този портрет всъщност краси и вашия дом, една от стените в вашия дом. Когато погледнете този портрет, какви мисли ви навява той? Ами, не знам дали мисли, но е сила. Дава ми сила. И мисля, че всеки път, когато го погледна, имам чувството, че мога да направя абсолютно всичко, което пожелая. Това е много хубаво, наистина е много интересно като приключение, това, което сте направили. Но как така един портрет може да донесе една такава мотивация на човек да направи такъв сериозен преход? Ами това е когато имаш желание за нещо и трябва да откриеш пламъка, който да те накара да го направиш. При мен така подейства. Аз от известно време си мислих за прехода Коме Мине, но нещо ми липсваше и може би открих тази искра, която ме накара наистина да си кажа ставам и тръгвам. И успях. Просто наистина тръгнах без опит. Никога не съм ходил в планината по такъв начин. И мотивацията, която ми даваше и си казах, че просто не допусках въобще мисли в главата си, които да си кажа, че не мога да продължа. Просто нямаше такива мисли в главата ми. Господин Ченешев, кое е следващото предизвикателство или така да кажем следващия маршрут, който сте си поставили за цел да покорите? Ами аз си мисля за Е4. Това е следващия маршрут. Той е също доста популярен сред хората в планината. Не знам кога ще го осъществя, но си мисля за него. Имам поглед над него. Също така да кажа, че много хора ме съветваха да направя преди този преход да направя други малки кратки, но аз не исках. Не исках, защото това щеше да ми даде поглед какво ме очаква. Именно там е за мен приключението, че да тръгнеш на някъде без да знаеш какво те очаква. Аз приемах всичко това като приключение. И за финал просто да кажем, също Левски ли отново ще бъде на гърба ви и през следващия преход, или ще изберете някоя друга българска личност? Еми, не знам, все още не знам, но със сигурност ще открия някоя искра, която да ме кара да продължа до край. Благодарим ви много за този разговор. Да, Боян Ченешев, за покоряването или по-скоро преминаването на прехода Ком Емине.